Защо според теб Лудогорец загуби и днес и отпадна съответно от полуфиналите? Ами, загубихме, защото не можахме да отбележим повече голове от Левски. Мисля, че и двата мача така показаха повече желание, може би, повече борба и да ги поздравим, играха добре момчета. Днес този ранен гол ли повлия повече? Ами, може би да. Бяхме така още преди мача, дойдохме тук в София да покажем едно по-добро лице от първия мач, да може така като отбор всичките да дадем всичко от себе си, за да мога да продължим напред, но не се получи, може би този ранен гол така не пречупи. Имаше ли отпускане след спечелването на шампионската титла? Всъщност това е голямата ви цел, брада. Не, не мисля, че има отпускане. Всички през тези дни се готвихме доста добре, стегнато. Мислихме само единствено за този матч как да победим, но не се получи, за съжаление. Как ви се отразиха пълните трибуни днес на стадион Георги Аспарухов? Ами, радващо е така, че има толкова много хора на стадиона. Това, надявам се така за напред, не само тук на Герена, но всички стадиони да бъдат за бъдеще пълни. Така мисля, че ще се покачи нивото на футбол в България.